Съгласно изискванията на директивата за градски отпадъчни води, в 364 агломерации в България трябва да бъде осигурено събиране, отвеждане и пречистване на отпадъчните води. Що се отнася до утайките, количеството образувани неопасни утайки в страната за 2014 година е близо 55 000 тона, с тенденция за нарастване. Рециклирането и материалното оползотворяване за 2015 година възлиза на 44%. Амбицията ни е да спазим изискванията на законодателството и до 2020 година да се прекрати депонирането. Това са усилия в дългосрочен план, които си заслужават, допълни и регионалният министър Лиляна Павлова. В този програмен период до 2020 година 2 милиарда са значителен ресурс, който ние ще инвестираме. Дългосрочен план, това е ресурс от над 11 милиарда, който ние трябва да инвестираме, ако наистина искаме да имаме една добра водна инфраструктура, такава каквато по-късно днес ще чуем, е успешно постигната и в Великобритания, и в Белгия, в Израел безспорно. Мисля, че те са един изключителен пример за това. През новия програмен период надграждането ще продължи, обеща и Верина Василева и добави, че 2 милиарда и 300 милиона лева са осигурени в подкрепа на водната реформа и регионалното инвестиционно планиране. Вече са осигурени и 751 милиона лева за ранни инвестиционни проекти на територията на 17 общини.